Започва вакцинацията срещу син език. Колко животни трябва да бъдат вакцинирани в Шуменска област? Вие знаете ли им бройката? И имате ли някакви специални вие изисквания към този процес? Като председател на Национална овцевъдна асоциация, най-голямата в сектор животновъдство, може би една от най-големите в селското стопанство, искам да говоря за овцевъдите в България. Така че вакцинацията започна от 3 до 7, така пробно, в южните части на България. Там бяха около 12300 животни бяха вакцинирани. Оказва се, че вакцината добре се понася от животните, което е радостно. Радваме се, че има вакцина, т.е. има вакцина, има овцевъдство в България. До момента около 200 000, може би до момента, когато вземате интервюто, може би вече са около 200 500 животни, които са вакцинирани. Има голяма организация. Ние се чуваме с Българската агенция по безопасност на храните, с Министерството на земеделието. Ние контактуваме от юни месец от възникване на този проблем. Така че ние сме спокойни. Единственото, имаме така една забележка, чухме се с хората от управителния съвет, че някъде някои доктори прилагат не така добре вакцината, например врата, никога не се слага вакцина, вакцината се слага строго под мишницата. Така и за тези, които са инжективни противопаразитни препарати. Това е нашата забележка към колегите от Българския ветеринарен съюз, така че добре се понасят, но нека да не забравяме, че в едно стадо няма еднакви овце. В едно стадо има слаби овце, средно угоени и угоени. Нормално е тези, които са слабо угоени, там да има някакъв проблем. Очакваме някъде да има умрели животни, защото там имунната система е слаба. Нека да не забравяме, че сме т.е. в края на зимата, когато марта кожи дере, а пък април кожи събира. Т.е. животните са изтощени. Да припомня на всички ваши зрители, на вас, че ние храним от юли месец, т.е. на ясла, след 8 часа, даже след 19 до 8 часа сутринта, много фураж замина още по това време, за да си предпазим животните, даже някои колеги храниха и с концентриран фураж, с жито, така че сега, в момента, ние апелирахме още в септември месец да има деминимис. Благодарим на тогавашния министър Грудев, че отпуснаха 7 лева. Макар и 7 лева, те бяха огромна помощ за нас. Нашия апел беше януари месец да има един de minimis, който е одобрен държавна помощ от 15 000 евро, 15 000 евро на стопанство за 3 години. Ето сега в момента ние крайно необходимо ние да получим такъв de minimis. Имаме разговори с Министерството на земеделието в лицето на госпожа Танева. Тя каза, господин Чилигиров, работиме по този въпрос. Благодаря дали за поставените въпроси. Ние постоянно комуникираме, така че очакваме животновъдите да получим един de minimis. Искам да припомня, че миналата година беше април месец. Очакваме тази година да бъде пак април месец, но април знаем, че има 30 дни, а да бъде от 1, може би, до 5, т.е. началото на април, да получим тези пари, т.е. животоспасяващи за животновъдството в България. Пак казвам, слаби животни, поради променливото време, поради болестта син език, която все още се отразява нашите животни като ниска продуктивност. Т.е. ще се радваме в някои стада, ако получим от 100 овце, 100 агнета, има някъде и нормални, нали, 125-145% от 100 овце, но в повечето случаи имаме по-малка плодовитост, т.е. имаме ранни аборти, имаме там, където има близнаци, един е близнак умира, защото той не е доносен, той просто самата овца няма как да го доизноси. И въобще нещата са много сложни, особено за овцевъдството. Искам просто да призова млекопреработвателите. Очакваме тази година 20 стотинки да бъде цената нагоре. Така, ние работим с големите млекопреработватели. Имаме уверението, че от миналата година няма да падне цените на млякото. Напротив, може би април-май ще има увеличение. Все пак се търси българско мляко. Т.е. сега в цените мога да кажа, че в Русия е 1,40 лв, тук в Шумен е 1,45 лв. И
ме увериха така млекопреработвателите, че ще дават по-висока цена за повече мляко. Тоест, ако си дребен и даваш малко мляко, няма как просто да се получи по-висока цена. Тоест, аз е тук е момента да кажа, че ние в България направихме над 110 организации на производители. Браншови организации. Но моя апел е да се правят по населени места, по региони на сдружения. Ето това сдружение ще си закупи една машина. Например, много хора си купиха по проекти силажен комбайн. Този силажен комбайн му трябва за 12 месеца една седмица в годината. Но ако има такова сдружение, този силажен комбайн може да работи от юли до септември, даже и до октомври. Зависимост от сортовете, зависимост в кой район. Така че така трябва да се правят. Цяла Европа се сдружава. Защо ние българите не го правим? Сега чувам нова пчеларска асоциация, излиза нова друга браншова, роят се развъдните организации. Може би това ще ни е за урок. Ще се нарим много и изведнъж ще се обединим, ще се сплотим, както винаги е ставало на война. Имаше притеснение, че вакцинацията започва късно, времето вече се стопля и няма да успеят ветеринарите да вакцинират и да ревакцинират. Да, ние също бяхме много притеснени. Ние алармирахме институциите още преди да настъпи синия език, преди да се знае, че млечността на овцете пада, че овцете слабеят, но ние го така определяхме, че това е от времето, дъждовното време, но се оказа точно това дъждовно време, това влажно време, че размножи така много, с стотици хиляди, да кажем милиони, такива коликоиди. Ние казваме комари, но то си една мушица, която даже ходи по труповете да смучи и заразява животните. Така че просто много бяхме притеснени, но не само ние. Бяха притеснени и институциите, и Министерството на земеделието, и Българската агенция по безопасност на храните. Всички фермери от бранша бяхме притеснени, че няма да има ваксина, че няма да дойде в срок. Включително аз съм го казал в ефир, по медиите, но имаше спорове, нали, на коя е фирмата, кой ще вземе комисионна. Нас като браншова организация не ни интересуваха тези неща. Кой ще я поръча, кой ще вземе комисионна. Важното е да има сертификат и тази вакцина да бъде добра. Оказва се, че френската вакцина е много добра, особено за овце. Тя е серотип 4, добре се понася от животните. Няма да има ревакцинация за овцете, при кравите ще има. Така че, значи, всяко хващане на овца, ние така имаме, може да загубим загуби, да не забравяме, че има в момента, особено в Балкана, животни, които са бремени. При всяко едно хващане, недобре хващане, може да имаме аборти и така нататък, да се случат неща, които не е желателно един фермер да му се случат във фермата. Така че, пак казвам, ваксината е на време, има голяма организация. Ето, в такива моменти българина се мобилизира. Тоест, не желая да имаме такива екстремни ситуации, че ние да бъдем мобилизирани и да работиме ръка за ръка. Тоест, фермер, министерства и Българския ветеринарен съюз. Тоест, можем да обобщим, че въпреки късното започване сте успели да се мобилизирате. Ние сме доволни, пак казвам, тази ваксина е спасението на животновътството в България. Най-вече за овце, защото овцете, знаеме колко, те казаха 35 хиляди, но над 50 хиляди животни са умрели, защото имаше хора, които крият, защото бяха по програми и така нататък. Но ние не желаеме. За нас браншовата организация е важна всяка овца. За нас е важен всеки фермер. Ние искаме овцете в България се увеличават. Вярно е, миналата година се случи така, че 100 хиляди животни бяха в повече овце майки, а това се... Така, това допринесаха и хората, които са с пари, например, като Гриша Ганчев, като доктор Василев, които внесоха качествени породите от Асав, от Лаком, и които така много хора, млади, браншовата организация, която от Европа ги привлече да гледат овце. Така че вие може да видите на събрания, вие може да видите по фермите млади хора, които искат да отглеждат овце в България, искат да работят в България за това. Призовавам институциите на всяко ниво, в Министерството, на всички нива, дирекции, агенции, да, единството спасение България да излезе от тази криза,
да се стабилизира икономиката, това е животновъдството. И най-вече овцевъдството. Една овца винаги съм казал, че дава 5 продукта. Няма такова животно, което дава 5 продукта. Това е месо, мляко, кожи, вълна и така цената в тези дни оборска тор. А колко са общо овцете в България? 1 350 000. Добре. Имаше статистика, че са 1 500 000, но по наши данни са 1 350 000, като има доста заявки на фермери, които внасят от чужбина, предимно Испания и Франция, животни и в новия програмен период искат да бъдат с животни, които дават мляко. Искам да кажа, че малко загърбиха институциите в името в изпълнителната агенция, че много внимание обърнаха на автохтонните породи. Това е нашите редки породи, но те не дават продукция, т.е. вълната не е качествена, т.е. агнето става два пъти, ако едно агне от синтетична популация или млечна става за месец и половина или месодайни за един месец, а тези стават за 3 месеца. Мляко дават малко, така че тези овци взимат 150 лева, ще вземат 150 лева сега с новата програма, която е за подселекционен контрол, а млечната овца може би ще вземе до 100 лева. Но нека да кажем, 31 евро ще вземат всички животни, които са под селекционен контрол, които са писани в главната книга. Но в момента има голямо желание да членуват в развъдни организации. Има такива ферми, които са, т.е. са водили селекция, те са внесени с сертификати, с документи, но не са членували в асоциации, така че бройката ще се увеличи, т.е. това 31 евро ние очакваме да стане, можем между 22-25 евро, но все пак това е голяма помощ, това е нещо, което може да се запомни, нали, с увеличаване на парите, а това българското овцевъдство, български овцевъд го заслужава, но и ние трябва да обърнем внимание за нашата конкурентна способност. Тоест, да не искаме само ни субсидии, защото ние постоянно сме натискали брашвата организация, да искаме субсидии. Да, това е нещо много важно, да се изравним с европейските колеги, но ние трябва да си оправиме нашата къщичка. Тоест, да произвеждаме повече мляко. Млякото да се продава с документи, т.е. да плащаме на данъците. Получаваме субсидии, ние не даваме данъци на държавата. Това може да се изчисти, ние ще помагаме в това отношение. Другото нещо, което е, значи, плодовитостта трябва да се увеличи. Т.е. влизаш в едно стадо, шерения. Какво значи това? Едно стадо с 5 породи кочове, има и Илдио Франс, има и Мотон Широли, има и Черноглава Пленска, Синтетична Лакон и не се знае кой какво е. Така че апелирам към колегите овцевъди, изчистете си стадата. Тоест, нека да има породообразуване. Като погледнете в стадото да бъде еднакво. Тоест, да имаме еднакви кочове от една порода и тоест, тази ширения да я премахнем, защото тя пречи на фермера, пречи на селекционера. Като казвам селекционера, казвам с главно с селекционера, зооинженер, защото все по-рядко се чува за професията зооинженер, но тя съществува, тя е във фермите и се радвам, че по този начин чрез селекцията те влизат във фермите. Те са изключително големи специалисти. Искам да кажа, че са по-големи специалисти от докторите. До сега повече докторите даваха съвети във фермата, но те разбират от лечение на животните. Докато зооинженера разбира от хранене, от самото заплождане, самото агнене, въобще овцевъда е една енциклопедия. Той е просто знае всичко. Той, ако не знае, той няма да го има. Просто няма да го има, няма да съществува. Каква обаче трябва да бъде цената, за да бъде рентабилно това производство? Значи, искам само да кажа, винаги съм давал сравнение. В Румъния е от 90 евроцента до 1,20 евроцента, като биологичното им мляко е 1,25 евро. Много мандраджи излизат така наречената мандраджи, нали, с прякора, млекопреработватели, за че млякото не е качествено, че млякото, нали, така има примеси, така. Това не е вярно. Напротив, в Гърция има ферми, където няма ток, няма вода, предават мляко. И правят най-доброто сирене, което цял свят се харчи.
Така, че ето, тук е момента аз да кажа, че миналата година млякото беше от 1,30 до 1,60. В Южна България давах 1,60 без ДДС. Така че има договори, от нас зависи. Да, оплакват се фермери, че някъде млякото е, се подиграват при купувачи. Не, не трябва да се дава на прикупвачи. Ето тук е ролята на сдружението да се дава количества. Дават се количества и има цена. Тоест, ние очакваме тази година млякото да отиде лев и 70, лев и 80, не в цяла България, разбира се, в определени райони, но това също е успех. Благодарим на тези млекопреработватели, които така не влизат в положението, нали, че млякото ще бъде по-малко, че криза, че в момента животните са слаби и така нататък. И призоваваме тези наши овцевъди да не си дават млякото толкова евтино, защото това е пагубно за фермата. Ние винаги сме казали от браншовата организация, че конкурентоспособност плюс цени е равно на доход. Нямаме ли конкурентоспособност? Нямаме ли цени? Няма как да дойдат доходи. Тоест, ние плавно отиваме в блатото, потъваме и не няма. Да, много не очистите в блатото. Ето, за това е ролята на браншовата организация, да бъдем с институциите, но вече много добре работиме с институциите, като Изпълнителната агенция по селекция и репродукция, като Българска агенция по безопасност на храните, като Министерство, като Народното събрание. Нека да не забравим, че там има професор Станков, виденовцевът, той беше бивш министър. Нека да не забравим Румен Христов, той също беше бивш министър, той е, мисля, че е агроном. Нека да не забравяме Бачварова, тя беше заместник министър, беше председател на Селскостопанска академия. Това са трима човека, които могат да водят всички неща в Народното събрание. Тоест, комисията по земеделието, точно те са хората, които трябва да бъдат светофара и да дават зелена светлина на българското животновътство. Вярваме, защото ние се чуваме, вярваме в тези хора. Имаме една млада министър, която също иска да се докаже, също така много добре работи, екипа също. Така че нямаме претенции нагоре в София. Имаме претенции браншовата организация в общините. Общините са едни така позабравени от държавата, бих казал, малко феодални структури. Много трябва да се работи в тия общини, защото като видят животновът, овцевът, сякаш виждат... Последна грижа имам чувство, че виждат някой така с черен шлифер и коса. Това е смъртта. Значи не е така. Напротив, тези хора са трудолюбивите. Тези хора с напуканите ръце. Тези хора, които хващат рано сутрин първите слънчеви лъчи и по това им личи загара на лицето. Тези хора трябва да бъдат, да им се прави място. Служителът да стане и да каже, седнете господин овцевът, защото тези хора вече ги няма, тези хора вече изчезват. Селата, ако няма животновътство, няма друг поминък. Има един арендатор, който на 20 села и 5 трактора в селото влизат сутринта, на сутринта излизат. Всичко изорано и няма работни места. Ето, за това българските села, винаги сме казали национално овцевътство, ще бъдат възродени с овцевътство и козевътство. Нашите продукти са търсят навсякъде. Ние, браншовата организация, ходихме в Катар. Катар не е забравена история. Катар има си преговори, не е затворена страница. Искам да кажа, на 10 км от Чумен е едно голямо модернизирано депо, което в момента още се модернизира. Това е Тексима, която има договори за взаимоотношения с Катар, която има 50% собственост катарско, така че в момента се работи там за кланица, работи се въобще, така че това депо ще работи. Ще има конкуренция между прекупвачите на агнешко месо. Имаше Катар поради синия език, трябваше да бъдат между 80 и 100 хиляди агнета закаране за катарска фирма. Нас не интересува къде ги пасират, но фирмата е катарска и отиваше за арабски свят. Да не забравяме, долара скочи.
Агнешкото е конвертируема валута. Нека да не забравяме. Ние с нашето агнешко, с забравения вкус на българин, но с незабравения вкус на нашите арабски партньори. Ние сме изнасяли за много страни в арабския свят. И като чуят България, казват розово месло и агнешко. Търсят, не са забравили. Макар че като бяхме в Катар, хората купуваха на два пъти по-скъпо агнешко от Сирия. Защото е било от еди коя си свещена планина, пило еди каква си вода и пасяло еди каква си трева. Така че нашите агнета постоянно пасат и бият такава трева. И последно да уточним за държавната помощ, която очаквате да получите през април, казвате. Да, ние очакваме да я получим през април, но в началото на април, пак казвам. Да, април има 30 дни, не искаме да бъде в края на април. Тези пари са много успешни за българския овцевет, т.е. български животновът. Говедовите по същия начин. Виждаме, че има паднали крави. Ние също се притесняваме за тези крави. Ние също така контактуваме с доктори и се интересуваме с Тракийския университет. Макар че ние винаги отричаме някой, че не може да си свърши работа или че някой не е специалист, напротив. Тракийския университет има толкова кадърни такива доктори, толкова кадърни зооинженери, че целият свят ги кани на конференции, на научни такива неща, канят ги в разни комисии по проблемите на животновътството. Ние отричаме нашето. В футбола чужи седи. В животновътството чужи лаборатори. И винаги е така. Защо ние сме чуждопоколници? А нека да не забравяме, че най-старата цивилизация в Европа е започнала на 100 км тук, Варна. Най-старото злато, най-старото селище.